Категория 30. Иванов Кодокан, Костов Ставен. Да се готвят Бонев Ставен. Захариевич, Лумня, Русия. Тата ми едно да имат готовност. Христо Белгинов, ЦСКА, Ангел Йорданов, Спарта Пазарджик. Следваща среща Валентин Бонев Ставен, Захариевич, Лубня, Русия. Победител Думан Шум. Димитър Стоев Кодокан, Велимир Косович, Сърбия. Ставен, Пеев и Линден. Категория 34, татами 3. Победител Костов Ставен. Да излизат Бонев Ставен, Захариевич, Лобня, Русия. Да се готвят Манчев, ЦСКА, Божидар Илиев, Левски Елит. Валентин Бонев Ставен, Захариевич Лобня. Татами едно.